Айде, певицата да почва да пее. Айде. Не мога сега така. Можеш ли? Ти почне и аз почвам. Ти мен ли снима ли ме? Ти мен ли снима ли му, бе? Айде. Ей, по-силно не те чуеме. Не е така. Ей, как е? Тук фани само началото и натам ще се ориентираш. Ама пей по-силно, бе, никой не те чува. Ама никой не те чува, бе, ко си мънкаш на носо? Ти ви прави смех, бе. На носо си мънкаш. Ма извади глас, какви големи цици имаш, глас нямаш. Идиот. Простак. Така. Но аз съм идиот с простаците. По-силно пей, не се чуваш. Добре. Кое? Мани го този ден. Ето, сега ти изпита песна. Айде, пей, нема да си. Не, тя ще пее. И де че пее, ама те са лигави. Айде, мога са. Без маки остава. Бе, аз се врути. Без маки остава. Кога пораснал. Кога пораснало. Тато си питало. По някакъв шопския знаеш. Да те мили тате. Да те мили тате. Снимай. Моята майка. Де моята майка. Тате мили тате. Де моята майка. Де моята майка. Моята майка сине. Твоята майка сине во гроб легнала. Сладок сон заспала. Твоята майка сине во гроб легнала. Сладок сон заспала. То на гроб отишло. Гроб отишло. То на гроб отишло и с ръчички рио майка си рио. То на гроб отишло и с ръчички рио майка си рио. От гроба се чу. От гроба се чу. Сине, мили сине, нещо. Мили сине, иди си на дома. Ти си имаш майка. Сине, мили сине, иди си на дома. Ти си имаш майка. И сега тук не е Аз си има майка. Има майка.
брой, за лъците брой.